Здравейте! В това видео ще ви покажа как да добавите фонова музика към презентация в PowerPoint. Това видео го правя на Prima Vista, така че ако малко се забавя с откриването на функцията, това е защото отдавна не съм правил точно подобно нещо. Да, отваряте PowerPoint, пускате си някаква презентация, започвате си действате. Правя нов слайд. И така нататък. Три слайда мисля, че са ми достатъчни. И сега е време да добавя аудио към това нещо. За целта, тук някъде имаше такава функционалност за добавяне на аудио. Сега ще намеря къде е. Да. Ето я. Мога да добавя аудио направо от моят компютър. И това, което ще добавя, ето тази песничка. Само ще я прослушам, да видя дали работи. Така, всичко е точно. Вмъквам въпросната песничка. И задавам да се изпълнява в фонов режим. Така, дори като превключвам слайдовете, песента ще си върви. Тук можете да правите и разни други настройки на песента. И сега, когато съм готов с тази песен, е време да видя какво съм направил. Дали аудиото ще се възпроизвежда както трябва. Пускам я с F5. Да, в момента работи без проблеми. Играем двойна игра. Сега ще преключи следващия слайд. Не мога да спра да изпитва вина. Играем двойна игра. Коя е по-добра? И така нататък. Това беше моето видео, дано е било полезно. Ако е било полезно, черпете ме една виртуална бирисмиквит. Айде, чао, чао, лек ден!